Здравейте хора от YouTube, аз съм Вилата 27 и тук при мен е Дедърбъс, който подскача. Здравейте. Днес ще играем на мини-игри. Коя мини-игра ще играем? А? Оф, от мълдръж бе! На 2 сърца останах. Отепама. Ха-ха, само с ръчичка, представяш ли си? Аре, идвай на мини-геймс. Добре. Ай на Skywars. Май не работи. Че аз само си намаля волма на това. Ай на Даже Kit PvP тогава. Не. Аре, Skyward. Бързо преди да се запълнили. Запълни ли се го? Не мога да влезна. Тогава е в... Kit PvP. Добре, ама... Имам мишка, спокойно. Добре, влизай. Аз влезнах. Май. Да. И аз. Ето те. Избирай си ето това. Не, ще си изберете това. Газ ли? Айде да сме тим. Мари? Аре. Ти си избра също като моето. Тук зад нас. Убил. Кой беше това? Никой ме бие. Гаст. Ще го Ти си убия. скина на Алекс ли си? На кой? На Алекс. С глава на Алекс си. Аз си махам броните. Оф. Зад нас има невидими. Това за мен е пълна тъпотия. Невидимост. Един влиза. Половин. Умрях. Оф. Аз не съм. Мери бе. Скапаняк. Не. Аз съм хитър обаче. Айде убий го. Му взих главата. Защо ме бие? Аз му намах канчето. Олег, за теб. Да, видях го. Мен ме уби. Жертвах се за тебе, разбираш? Мини чоколади, бони бом. Хаксер, бе. Аре, бе, хаксер. Честита нова година! Долу в описанието ще има IP на сървъра. Може да играете с мен, с Здравебос или с Бомбали 75. Що ще избра танк? Това е най-тъпия кит. Ти си тъп. Базикам се. Охо! Плачка! Айде, газ до дупка, мадафака. Дълкът паднат колелата на колата, мадафака. Оф! Аз казах бас! Мене ме уби някакъв на... Бъгвами. Holy fucking shit. Fuck you, bitch! Цък ти тап да видиш колко много хора са. Кой ме килва? Ще ви килвам аз. Цак. Хакерчета много сте яки. Ало? Главата 27, тук ли си? Къде е изчезнато с младеж, бе? Ало? Брат, кажи нещо. Ало? Тос! Ще ме убие! Убили ли те? Да. Айде, goodbye. Това е хакер иначе, между другото. Да. Сега ще взема газ и ще го убия. Ама аз имам забита стрела и се виждам. Тогава си избирам китарча. Сега да го видим, като го цепна с някоя стрела. Охо, какво меле. И Велата 27 се включва. Бих го с стрела и то. Ври бе!
Убих ли те? Да. Опа. Еле, убия с Спиро. Заточи ме, Фаска. Не, той ще ме убие. Ма той няма да ме види, ресле. Омага, не видим. Оф, фак. А, убих го. Айде, запалих го. Убих го. Бум! Ти умря ли? Не. Какво? Ох! Бе, Оф, някой ме запали. кой? Аз ще убия да Дарк Бос. Айде да видим. Айде да видим. О, хакер, хаксер. Йоу, хаксер. Ей, йоу, хаксер, мадапака. Yes! Опа! Не! Трябва да скача! Yes! Оф. Да му се... Кой? Умри, бе. Хайде, бе. Боб, с наденица. Аре, Боб! Копират. Това има някакво много голям скач. Главата 27 скача. О! Ще ме удря. То се Сега бих ще ли? го- Ту! Трябваше да пробвам. Мини чоколади, бани бам. Бе, хаксер. Хакер, ти с дървен меч не мога ме убиеш, нали знаеш? Ти си хакер. Как ще съм убил, бе? Колко демидж ти взех? А? Колко демидж ти взех? Не знам, имам само някой... Оф! Някой ме бутна. Умря ли? Да. Арчер. И то. Арчер. Да. То- Скит Арчер. Уху! Аз си свалям броните. Това го научих в... Когато бях на плаж в... на аквапарка. Как стана изведнъж свето? Аз съм с фара респект, момче. Момче, аз съм с фара респект. Не може да... Ти мен не мога да ме убиеш. Аз не исках да те убия, бе! Нищо. А сега ти го... някакъв Бони ми иска тим. Аз съм солов играч, бейби. Аха, солов играци. Стига, бе! Вас ви убили беловата 27. Мале, аз килвам тук всички. Сега един тук ще го запаля и убих го. Добре, аз съм ProKiller 99. Че ще помогна за той, само го избутай на тук към мене. Да го шибна. Избутай го нагоре, бе. Мене, бе! Тъпах ли го? Не, да. За теб, Белка. Сами кажи! А? Сами кажи. Мразя те, Олег. Защо? Ти си ме убил. Вас уби да Дарк Бос. Не съм аз, бе, аз бих поето от тук. Сигурно съм те шимнал без диск. Ще ти дам IP за Ironcraft да играем. За кое? Ironcraft. Ти луди си, бе, как ще играя в този умрел сървър, пълен с хакери? Аха. Умрел сървър, де. Yes, baby. И не е пълен с хакери. Пълен с хакери. Всички са хакери в него. Не. Не. Само, Знаеш какво стана? само аз не съм. Знаеш какво стана? А? Тук що ме баннаха от сървъра. Ти? Сървъра ми пише, ти имаш хак за летене. И само ми пише, kick it for flying or this server. Добре, хора, мисля това да е за клипа. Довиждане от мен и до скоро. Чао. Умрях. Yes. Мене. Довиждане.